Ало, добър ден! Очен център Свети Николай Чудотворец ли? Искам да си запиша час за преглед относно лазерна корекция. Да, само момент да запиша. Да, слушам ви. Вторник, 10:30. Доктор Бодурова. Да, благодаря. Град Варна, Николицел 12. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Има записан час за доктор Бодурова. Да изчакаме? Изчакайте, да. Добър ден, заповядайте. Добър ден! Мерси. Седнете преди до апарата, слагате граничката и челото, трябва да свалите очилата. Добър ден! Здравейте! Така, имате късогледство, имате очила. Какъв е повода за прегледа при нас? Кандидатствах за стюардеса и бях одобрена. Искам да си направя консултация за лазерна корекция, дали съм подходяща. Да. Така, вие от колко годишна носите очила? Нося очила от 8 клас. Да. Така, а последно кога са ви уточнявани диоптрите? Диоптрите са ми уточнявани, мисля, че преди 1 година. Добре. Сега, добре, нека първо да видим как е зрението с вашите очила. Най-долния ред можете ли да кажете? 9, 3, 6, 8, 4. Така, сега ще имате ли възможност днеска да разширим зениците, за да ви уточним диоптъра към момента? Освен разширяването на зениците, е необходимо да се направят няколко компютърни теста, които ще ни покажат дали сте подходяща като пациентка за тази лазерна корекция. Компютърните тестове ще ги направим преди разширяването на зениците. След това обсъждаме резултата, да видим дали има някакво противопоказание при вас. Ако се окаже, че има някакво противопоказание, има риск за вас, ние няма да правим лазерна корекция. Значи, рисковете не ги поемаме, за да не навредим на здравето на пациентите. Добре. Само да отбележа резултата. Така, правим пълната циклоплегия на пациентката. 3 пъти през 5 минути, 45 минути изчакваме. Заповядайте с мен. Заповядайте. Сега ще започнем с капките. Капваме 3 пъти през няколко минути, след което ще засечем време. Гледайте на това. Заповядайте. Благодаря. Сядайте. Така, тестовете са абсолютно нормални. Всичко, което може да се изследва, вече е направено и вие нямате никакво противопоказание да ви се направи лазерна корекция. Сега да видим без очилата. Сега да погледна и очните дъна. Пак ще помоля да застанеш тук. Така, компютърните тестове са в норма. Тук виждам, че старите изследвания сте донесла. Няма промяна в диоптъра.
от миналата година до сега, което е чудесно. Значи можем да говорим вече за подробности за самата лазерна корекция и да кажете кога ще ви е най-удобно на вас да ви определим дата. Добре. Доктор Бодурова, имам 3-4 въпроса към вас. Самата процедура боли ли? Болезнена ли е? Няма никаква болка по време на тази процедура и все пак хората се притесняват като нещо неизвестно за тях. Затова сме подготвили таблетка седативна, която даваме под езика, но вие сте през цялото време в съзнание и ползваме капки за анестезия. Тези капки по никакъв начин няма да ви заболи от тях. Може леко да усетите изтръпване на окото. Това ще е временно. През цялото време сте в съзнание и ние си говорим. Когато се прави лазерната процедура, само ще чувате шума на лазера, който ще ви премахне диоптрите. Самата процедура колко продължава като времетраене? Така, значи при вашия диоптър ще бъде от порядъка на 60 секунди на всяко око. Преди това оформянето на роговичното капаче отнема някъде 20 секунди също. Това са двата етапа на лазерната корекция. А след това трябва ли някакъв период има ли, в който трябва да се пазя, да не мога да летя? Няма да има проблем да летите. Още на другия ден, когато дойдете на първия контролен преглед, вие ще имате възстановено зрение. Тоест зрението ви ще бъде такова, каквото с очилата сме установили. А вие имате много добро зрение, така че очакваме след лазерната корекция да имате 100% зрение. Доктор Бодурова, самата процедура крие ли някакви рискове? От така направените тестове се вижда, че няма риск за вашите очи. И все пак самата лазерна процедура крие някои рискове, които с нашите нови лазери, които разполагаме, с новата методика, са сведени до минимум. Как сте? Имахте ли някакъв проблем вчера след корекцията? Като си накапах капките, имах лек дискомфорт. А в момента сте добре? Чудесно. Сега да видим, кажете ми най-долния ред цифрите. 6, 9, 5, 2, 3. Идеално. Вече виждате цифрите без очила. Можем да ги оставим за спомен.